Всъщност, то не, че на Европа митата отпреди не са по-високи. По принцип, митата на Европа са много високи. А и всъщност Тръмп още в първия си мандат тогава предложи, хайде да имаме нулеви мита за по всички стоки. От Европа казаха, не може. И той тогава даде заявка, че иска да налага мита за европейските стоки и сега вече мисля, че ще го направи. И ако и Европа отреагира, нали, което е най-вероятно това, което ще се случи, това според мен може би накрая ще убеди и европейските политици и зад океана политиците, че най-добре е да се стигне до нулеви мита. Да има наистина свободна търговия. И тогава ще се печели повече. Сега, разбира се, силно задлъжнелите държави много разчитат на мита. Ама ще трябва да измислят по друг начин. Трябва да преструктурират финансовия модел.